тя дели осма позиция и испанката получи правото да се състезава днес. Защото в крайните класиране испанката е с едно място представа. Това и дава право при равни оценки да участва тя. Нека видим сега фантастичната композиция с топки на нашите девойки. Приятелите на художествената гимнастика имаха възможност вече да я наблюдават по време на международния турнир Жулиета Шишманова. Много интересно раздвижено начало. Смея да твърдя, че нашия ансамбъл девойки е абсолютно конкурентно способен с жените. Треньор на нашите момичета Антоанета Занкова, а съставът Елисавета Илиева, Елица Павликенова, Йорданка Георгиева, Лилия Димитрова, Мария Парчева, Олга Милчева, сред резервите са Петя Станева, Людмила Костадинова. До момента в шампионата при ансамблите водят гимнастичките на Русия, следвани от Беларус. 9,9 за Стана Салапатийска, което и прежда седмо място заедно с Лариса Лукенко. Очаквана оценката на нашите момичета. Ето и класирането в финала на топка. След като се появи оценката на нашите момичета, ще има кратка пауза от около половин час в залата. През това време ще наблюдавате поредното издание на Тенис Магазин. След което отново ще се включим, за да видим борбата в шампионатите на бухалки лента и останалите 4 изигравания на останалите 4 ансамбъла. Трета позиция, нещо много странно за нашите момичета.